Здравейте хора, както видяхте от първа част, там нещо камерата ни спли. Ние довършихме матча и след тук ще направим едно SBC, ще играем още един матч. Да, хора. Ти пак какво искаш, бе? Тук хора... Мисля, че ще е добър пик. Смисъл, 1.6 шейпшифтър. Шейпшифтърите, както знаем, са добри картички. Телевизорчето тръгна там нещо. Така хора, почти сме готови. Грешен играч, хора. Нищо. И хора, готови сме почти. Само да сме тук един си. И хора, готови сме. Сега ще отворим пикчето, хора. Идвай, бе! Ето го, хора, пикчето. И хора, знаете ли, че тук са 6 играча? Тук няма среда, а ние по традиция отваряме средата. Нищо. Започваме с ето тука. Окей. Добре. А то не е явно шейпшифтър само. Добре. Ай, това. Да, едно. Туран, добре. Ай. Окей. Само да ви честите, брат. Тък му го каза, брат. Добре, значи... Туран. Или тая. Туран. Тай, 995. Дай. Те май не са продават. Тя е ефтината. Хора, отворим ли още един такъв? На хора, на края на видеото ще отворим топ 9 честен Core Icon Player Pick, да знаете, хора. Сега отиваме да вземем пакетчета имаме, обаче в смисъл няма да ги отваряме, просто ще ги вземем. Ще играш ли Райбокс? Да. Не, ще я ръш. Не, много къса. Хора, тук имаме нещо. О, хора, пикче. И сега се връща. Мога да е нещо готино. Да видим. Да почвам с центъра. Окей. Не, че ги ползваме нещо. Няма да влез, хора. Хора, тук ме наръща. Хора, намерихме парти. Втори епизод на... Да, хора. Аз казах. Сега
Да, избери 9, давай. Хора, пакетите ще са много добри, казвам. Ти тъп ли си, бе? Аре, бе! Но баниле 2, избирай нещо. Броски. О, добре. Аре, бе, брумчета. Какво стана? Его е. Добре, имам добър. Какво те ще говорим? Почваме, хора. Готови ли сте за почти пак опанинг? Още не сме чак там. Но ще стигнем. Чуем не е много добре, хора. Добре, че вратаря кучна тук. Добре, гол, хора. Нищо, хора. То не е важно да спечелим. Какво е? Хора, малко забивам. Да, удар. Хора, нещо тук забие. Хора, забиве. Вие играете ли Fortnite, хора? Искате ли видео на Fortnite или... Пишете какви видеа искате, между другото. Защото днес или утре ще има футболни предизвикателства, хора. Браво, бе. Ай, хора. Оп, тук аз, вратар. Някой вратар, бе. Браво, бе. Фал, тук фал. Няма. Не е малката. Браво. О! Тук нещо там. Какво правиш? Това не ми е ясно само. Опя, малка. Цакни тук. Да, сам, някак, да. Браво, е. Тук ти блю карта точно така. Нищо. Тук заби, хора, нещо направя.
Да, е малко, е малко. Е малко, правиш, брат. Аре, бе, тъче. Няма да ми. Не, тук наш, да. Много. Той добре, той добре. Сам. Уилям, зае, сама. Давай. Как бе? Как ще целиш горна, бе? О, браво на вратаря. Оп! Ема, пазвай! Да, вкарахме се, нищо. Една минута остава, хора. За две, да кажем. Ти беше на коса. Подай. Браво, е малко, давай. Сам, давай, сам. Браво, е. Браво на вратаря. Ей, че пропуснах. Да, тук. Нашето. Я малка. Оп. Ямалчо, подай, бе. Така. Тук фал, хора. Фал, да. Доспа. Ей! Стане! Домате! Няма. Да, браво, нищо, хора. Почти, тук почти сме свършили. Да, бим гейм, но то няма значение. Те хората поне се радват, че тук играем. Браво на вратаря тук, браво на вратаря. Страхотно излизане. Ема! Извикаме пакет. То сега има 10 секунди, бе, брат. И малката така не можа да вкара този матч. Не, че аз не... Не. Всъщност не знам. Не, бе, брат, има 5 секунди, бе. Ама и двое! 3 секунди остават! Аре, свършихме и двое. Хора, дойде най-яката част. Най-яката част от видеото. Пак опенинг, хора. Хора! Ви забрахте ли, бе? Сега ще правим пикче. За SBC ще правим. 6,3. Нищо, бе. Вратаря има повече от мене. Сега ще правим SBC, хора. След пакетите. Не, бе, стига, бе, брат. Ми замисли го. Нали? Хора, не го слушайте, той е бавно развиващ. О, хора, имаме нещо в FC хъпчето е. Бъндъл ревард, който и сега.
Нищо. Всъщност, добро е. Айде, хора. Пак опаник сега. Тя първо знае още. Че аз трябва да взема. Чакай, бе, ти не трябва да го взема. Аре. Да, добре сега. Ой, така, хора. Отиваме за пакетчетата. Както виждате, има голямо разнообразие от пакети. Но започваме с бронз пакетите. Първо да я да ми съдим бронз пак. Калуш Сантос. Нищо, хора. Вземи си ли, защото ще правим с най-какво. Вие избисите ще има там. Не. Имаме два премиум бронз пака. Трябва да ги метнем. Тангри. Взимам си ги. Дубликат на менеджер. Какво бе, няма? Да, всъщност. Свърши.